управляват ни и ни контролират по учебник, а негов автор е Николо Макиавели. Макиавелизмът е в основата на всичко в днешно време. Макиавели не е писал за нашето време, но нашето време работи по неговите правила. Той не е създал идеология, той е описал механизъм, как властта се задържа, как страхът побеждава морала, как стабилността е по-важна от истината. Днес тези идеи не са в книги, те са в политиката, в системите за управление, в икономиката, капитализма и медиите, в алгоритмите и социалните мрежи. Хората не се управляват чрез убеждение, управляват се чрез усещане, страх, несигурност, разделение. Когато си уплашен, търсиш защита, когато си объркан, търсиш прост отговор. Макиавели е разбирал това. Затова властта не обещава щастие. Тя обещава ред, не защото управляващите са зли, а защото системата награждава контрол, не честност. Лидерите се сменят, стратегиите остават. Това не е заговор, това е дизайн. И въпросът не е дали ни управляват по Макиавели, а дали разпознаваме кога го правят.